Здравейте! Днес ще ви покажа едно кратко видео за една машина. Това е дупчеща машина, CNC дупчеща машина, която е предназначена за пробиване на отвори по хоризонталната част на материала, като се отчита, че всичко, което е по вертикалната част, като отвори за разтоносачи, за панти, минификс вече са разпробити на рутера или на някаква друга машина. В случая това е детайл, който е разпробит за минификс и има отвори по 15 мм за ексцентрика. Съответно, машината не се нуждае от някаква специална настройка, в която операторът да вкарва данни или някакви определени координати, защото машината сама сканира къде има отвори за минификс и съответно срещу отвора пробива отвор, в който може да вкарате или дибла, или минификс. Има няколко такива програми, в които машината един път може да ви пробие отвор за минификса, в другия път, ако пожелате, може да пробие отвор за дибла от вътрешната страна на тези отвори, или отвор за дибла от външната, или пък от двете страни. Като пак казвам, не се нуждае от никакви настройки, просто поставяте детайла без да го базирате където и да е. Може да го поставите тук, или където и да е на машината. Машината сама разпознава къде е детайла, сканира неговия размер и пробива срещу отвора за минификс. Също машината има 3 работни зони. Първа зона, втора зона и трета зона. Това означава, че оператора може да поставя по няколко детайла и докато машината обработва първия детайл, оператора да залага втори детайл или трети детайл. По този начин машината може да пробие, може би, около 4, 5, 6 детайла за една минута, което е доста добро постижение, като се има предвид, че не се налага да вкарвате никакви параметри. Или както каза един колега, на тази машина може да се сложи да работи маймуна. Тоест не се нуждае човек от някакво обучение. Така също машината има и баркод четец. За тези, които имат програма и използват различни софтуери за производство на кухня, може да сканират и да свалят програмите за пробиване и съответно да се улесни работният процес, въпреки че първата функционалност мисля, че е напълно достатъчна. Друго нещо, което трябва да кажем е, че пробивната машина, освен отвори за дибла и за минификс, може да прави канали от началото до края на детайла или канал, който е просечен на няколко пъти според изискванията на клиента, т.е. те може да са с различна дължина и съответно широчината зависи от размера на инструмента. Също може да се използва за пробиване на брави и отвори за панти. Сега ще поставя този детайл. След като вижте, поставям го където и да е, натискам бутона, машината сама сканира детайла къде е. И сега в момента машината проби отвори само срещу минификса. Ако избера друга опция, съответно машината ще разпробие от вътрешните две страни. Сега ще поставя втори детайл и ще почна да ги сменям периодично, за да се получи един непрекъснат цикъл, за да разберете какъв е капацитета на машината.
Дупчещата машина има два шпиндела, като може да използвате единия с един инструмент, другия с друг инструмент. Има маркуч за обдухване на детайлите, тъй като това е, ако забелязвате, има червена точка от червения сензор, с който се сканират отворите за детайлите. И за да е по-видимо, има маркуч за обдухване на детайлите, ако са прашни, за да се сканира по-добре. Това е за дупчещата машина. Ако имате някакви въпроси, може да ни пишете. Цени може да видите на нашия сайт www.p314.bg.